8 октомври 2025 година. Екипът на Национална музикална класация се намира в Урануполи, на път за Света гора, в търсене на повече информация за невмите и църковнославянските монашески песнопения. Невмите представляват набор от знаци, които се поставят над или под съответния литургичен текст. За разлика от съвременните ноти, те не оказват абсолютната височина на музикалния тон, а само повишаването или понижаването на гласа с една или повече степени в рамките на предварително зададен лад. Невмите се разпространяват в Европа през ранното средновековие и са свързани с необходимостта от мелодично изпълнение на даден богослужебен текст. Урануполи е курортно селище в Северна Гърция. Разположено е на западния бряг на Атон, най-десния ръкав на Халкидическия полуостров. Селището е изходна точка за поклонниците, пътуващи до манастирите на Света гора. Веднъж дневно от Урануполи пътува ферибот до пристанището Дафни. Селище Уранополи. Не знам дали така да се каже. Такова ударение. Температурата на въздуха е 16-17 градуса в 9 часа и половина сутринта. Слънцето грее ярко. Изобщо Средиземноморие, субтропичен климат, в който аз се чувствам прекрасно. Малко съм се навлякал, но в София беше студено, да тръгвахме 2 часа през нощта, а тук вече е топло и ще трябва да сваляме дрехите. Тръгваме с ферибота след 15 минути за асаната на Зографския манастир и след това там се качваме в самия манастир. Света гора, наричана още Атон, е планински полуостров в Северна Гърция. Според гръцката конституция, Света гора е автономна монашеска общност под гръцки суверенитет. На Света гора има 12 православни манастира. Главен град и административен център на Света гора е Карея, който е седалище на гражданския управител, представителя на гръцката власт. Духовно Света гора е подчинена пряко на Цариградската патриаршия. Обитаването на полуострова е разрешено само за монаси. Общото население е около 1400 души. На Света гора могат да отидат само мъже. Тази традиция съществува от средата на 5 век, когато дъщерята на византийския император Теодосий Велики, Плакидия, донася богати дарения на Атон, но не е допусната в един от манастирите. Гласът, който идва от иконата на Пресвета Богородица, заповядва: жените, включително Плакидия, никога повече да не посещават Атон. По-късно тази заповед е утвърдена с царски укази и се спазва стриктно и до днес. Достъпът до Света гора е ограничен и контролиран, защото тя е със статут на отделна монашеска общност. За да бъде допуснат човек, нужен му е документ, подобен на виза – диамонитирио.
Акостираме на арсаната на българския Зографски манастир. Зографското пристанище е едно от най-големите на Света гора и е типичен пример за светогорска арсана, запазена в задоволително състояние. То служи като стратегическа и логистична база, пристанище за акостиране и ремонт на кораби и складиране на стоки. Главната арсана има конюшна на приземния етаж. Тя включва едно пространство, покрито с арки от 3 строителни фази. Оригиналната около 1475 година, а третата фаза след 1897 година. Пристанищната отбранителна кула е построена по време на първата строителна фаза и има параклис на третия етаж и бойници на покрива. Приземният етаж на арсаната комуникира вътрешно с кулата чрез отвор, блокиран от тежка желязна врата. Помещенията за настаняване на работещите на арсаната са разположени на 2 етажа и изградени в 3 последователни фази, точно както арсаната. Така започна пътуването ни до Зографския манастир на полуостров Атон, в Света гора. Какво се случи нататък, ще разберете в следващото издание на предаването.